Какви грешки може да допуснете при работата с печати? Колко от вас работят с темпинг и колко от вас не искат да работят, защото не им се получава? Преди години мразих да работя с печати, защото повечето от тях не бяха качествени и нямаха хубава гравирана декорация и много често пъти печатите не се получаваха добре. Самите силикони бяха твърди и не отпечатваха също добре, както и боичките бяха много прозиращи и нямаше плътност. Първата и най-често страшна грешка е да не обработите самият силикон и по този начин много често пъти самите декорации не се отпечатват. Трябва с фин буфер леко да надраскате самия силикон, за да имате по-добра отпечатка. Когато работите с класически лак за ногти или боички за печати, които изсъхват сами, много често пъти се забавяте прекалено много и следователно нямате добра отпечатка. Също така, ако не сте примахнали и лепкавия слой на материала, също може да не се отпечата добре. Следващата грешка е, когато имате по-дълъг нокът, да отпечатате без силен натиск и по този начин не покривате целия нокът. Това се забелязва много често при доста колеги. Затова ще ви покажа моя трик как отпечатвам на по-дълги ногти. Примахвам силикона от самата метална конструкция и когато залепвам печата, се старая леко да разтегля печата, така че да мога да покрия максимално повече от нокътя. Но и тук трябва да внимавате, защото ако разширите прекалено много силикона, може да напукате отпечатъка и да изглежда като напукана земя, а ние не искаме този ефект. Крайният резултат трябва да е добре прилята и хубава декорация, покриваща целият нокът. Напомням, че може да ползвате 15% отстъпка с моя промокод CHRIS15 на сайта darkbyreor.bg.